знаете, че опасността ние да бъдем въвлечени в нея е много голяма. Смятам, че всички, които сме се събрали, които сме срещу това. Ние сме хора, които искат мира да продължи. Ние сме хора, които помнят историята и помнят какво е направила Червената армия и българите в нея за освобождението на цяла Европа от нацизма и хитлеризма. Никога не трябва да забравяме, че в Червената армия е имало 130 000 души от нашата държава, които са допринесли за тази победа. Не трябва да забравяме жертвите, които е дала България, защото са над 8000 загинали, над 9000 изчезнали и над 22 000 ранени. И този паметник за нас символизира и това. Днес е двоен празник, денят на победата над фашизма във Втората световна война и денят на Европа. Не случайно сме се събрали тук, на това знаково място, на паметника на Съветската армия, който е изграден от българския народ с признателност към онези над 30 милиона души, които дадоха живота си, за да победят кафявата чума и които с саможертвата си начертаха посоката за обединение на Европа. Днес този паметник на Съветската армия е поруган, осквернен. Този паметник е нарязан с флекс от десницата, от партиите на сглобката ППДБ, ГЕРБ и ДПС. Те не просто нарязаха паметника, те се опитаха да нарежат българската памет и българската история. Затова ние сме тук, за да призовем всички демократично мислещи хора да се изправим и да се противопоставим срещу шпиц командите, които пренаписват историята, които режат паметници, които налагат цензура в медиите, които са готови да преследват всеки, който има различно мнение. За това сме тук. Изправи се България като част от солидарна България. Бяхме десетки дни, за да пазим този паметник. Бяхме насилствено отстранени. Подадохме жалба в съда и доказахме, че рязането на паметника, демонтирането на паметника е абсолютно незаконно. Европа е създадена и начертана като Европа на принципите и на законите. Това тук е беззаконие, това е вандализъм, това е талибанщина, която проявиха десницата в София, заедно с партиите от глобката. Затова ние продължаваме битката в съда в Страсбург, в съда по човешките права. Ние поискахме референдум от Столичния общински съвет, за да общинските съветници и гражданите на столицата да вземат решение за паметника на Съветската армия. И ние ще влезем в следващия парламент. Солидарна България. Тук са водачите в София, ще бъде в следващия парламент. И поемаме ангажимент, че там ще потърсим отговорност имуществена, дисциплинарна, административна, политическа. Ще поискаме и наказателна отговорност на вандалите, на тези, които в качеството си на държавни органи погазиха закона и се разправиха с паметника. Нарязаха го с флекс, захвърлиха го в калното поле на софийското село Лозен и дори си направиха торта, която по-канибалски консумираха за коледните празници. Това трябва да бъде разобличено, това трябва да бъде наказано. Ще внесем и сме готови и с законодателство, което да овласти гражданите на България да могат да спират през съда подобни безобразия, защото обикновените работещи хора са собственици и стопани на държавата, собственици и стопани на паметниците и тяхна трябва да е решаващата дума за съдбата на паметниците. Да сложим точка на слугинажа на посолствата, които ще ни кажат какви паметници да имаме, кои
какви паметници да режеме, какво да мислим и какво да говорим. Солидарна България ще бъде гарант за това, че в България решенията и българската памет ще бъдат опазени от българските граждани.